Хапнах пещерата и сега към люти брод малко на завоите. Дано да не ме хване дъжд, защото като гледам как се е затъмнило, много не ми харесва. Така че дано да станат нещата. Не съм преял, екстра ми е. Да сега намаляме. Ооо, накланяме. Малко си ми тежи. Тя кафтенца. Май се не играх. Опа! Стабилно. Казвам голяма дума, могат да се взимат, даже не някои, 70% от тия завои могат да се взимат с 150, не 150, 130 може би. Не тия баш тука, малко по-надолу. Тук па ми друсна и ми избяга завоя. И то точно друсна, когато тръгвах да си нагласям тялото. Много е странно. Това ми се видя, че изпреварва, викам да се прибера. Ама да, това е ефекта на храст. Почти не се вижда какво се случва от другата страна. Друсо. Това беше острия. Това беше. Остър. Колко да е остър. Не е достатъчно. Малко е залъгва, защото става хем е дълъг, хем имаш чувството, че ъгъла на завоя се променя. То е много кофти, особено като е светло, защото тъмън излизаш от тунела, очите не ти са се приспособили и трябва да завиваш. Това не е кой знае какъв завой да, но все пак. Докато ти свикнат очите, мога да се прибиеш много лесно, ако не си се увразил скоростта. И ако не знаеш пътя. Особено ако си се заселил. Не чак толкова.
Е, той е по-кофти. Е, той е тук. Или не беше то. Не е то. По-надолу. Е, тия завои имах предвид, че могат да се взимат с 130, 140. Сега. Няма как. О, да. О, да. Тук не ми се влиза с много бърза скорост. Да не стане мял. Както е валял леко. Направо е тук, си спирам и си обръщам. Човека ми направи път. Даде ми знак, защото аз нищо не виждах. Да, баш с облака си вървя. Ще внимавам. Право се прецаках. Той да бях продължил надолу, същата работа. Само камерата да не се прецака, че не е с водоустойчив кейс. Сега намокрихме хубави гумите, още по-яко. Е, тук е сух асфалт. Още не е почнал да вали явно. Ама си капе. Е, заспря. Скапа на облак. Как да си раздавам газ тук. Няма да стане. Е, сега това завой. Внимавам.
Тук внимателно, че да не отидем в храстите. Внимателно с гъста. Модела го взех с 90 и нещо. Може би 60. Ама да, чисто бог си е било. Тук не вали, а е мокро. Баси късмет. Опа, парзалка. Тя маняци дали не бяха аварирали? Аз си ги погледнах. Опа. Тук направо си хлътна. Тук вече сух асфалт, топ. Аре, брат. Добре, добре, това ми избяга траекторията, ама нищо. Осовата линия, избутахме го. Малко рано тръгнах да го затварям, можеше да стане много по-добре. Най-големият проблем е, че се опитвам да ги затварям много рано. Някак си самата позиция, избързвам с лягането ли, може би и защото говоря, докато правя някакви неща, и това да оказва ефект. Даже съм сигурен, че оказва ефект. В момента, който спра да говоря и се фокусирам, се получават нещата. Так, 50, спирачки, лекичко. Лягаме. Всичко е точно. Вървят ли тия шестотки въпроса?